Тялото е наказание. Отделно и наказанията са увеличени за изпускане на 5-7 и една точка. Анна Стоянова, видяхме нейната усмивка при обявяването от диктора на български. Това момиче е родено в България, много от малко е заминало с родителите си да живее в чужбина. Майка й е треньорка в норвежкия град Аскер. Определено наистина изпитва, вижда се, че изпитва удоволствие докато играе, дори да не е толкова стабилно в